Това е гроба на Елефтерос Венизелос, за който говорим. Едни от най-големите имена в гръцката нова история. 5 пъти е министър-председател на Гърция. Голяма династия политици са. Дори в наши дни династията Венизелос продължава да диктува политиката в Гърция. Прекрасно място избрал за гроба си. Той самия го е пожелал. Място, което да се вижда Ханя, където е роден. А това усеща сина му също е бил политик. Това е гроба на сина му, Софоклис Венизелос. И паметни слова, казани от някои за тях. Заден фонд църквата, където са били отпяти профет Илия. Въобще е важно място в гръцката история.